Имате ли проблеми с наднормено тегло? Наднорменото тегло влошава качеството на живот от всякакви аспекти – здравословен, психологически и житейски. Когато успеем да се отървем от излишните килограми, живота става съвсем друг. Изглеждаме по-добре, чувстваме се по-добре, имаме много повече самочувствие и можем да си помогнем изключително много при абсолютно всякакви здравословни проблеми. Затова свалянето на излишните килограми е цел номер 1 на всеки човек, който има нужда. За да го постигнат, хората опитват всякакви начини. Някои се подлагат на глад, други на строги хранителни режими, трети на много спорт, но за много хора отслабването се превръща в истинско ходене по мъките. Ето обаче как го правим ние. Бързо, качествено и за постоянно, и не е ходене по мъките, а истинско удоволствие. За целта намаляме драстично или спираме захарта, пържените храни и глутена. Изчистваме цялостно организма, изчистваме черния дроб, подсилваме метаболизма и изгаряме излишните мазнини. А за да може да постигнете всичко това, ви трябва точно 3 неща. Лечебен сироп от люцерна, лечебен сироп от артишок и лечебен сироп от джинджифил, куркума, пепирин и лимон. Пиете ги сутрин и вечер на гладно през 5 минутки един от друг. И докато някои хора все още се чудят дали пък случайно не ги заблуждаваме, в същото време други хора свалят по 5 кг на седмица. Затова ако решите да спрете да се чудите и да действате, тук сме. Успех!